Добър ден на всички! Благодарим ви, че дойдохте и се отзовахте на поканата ни. Направихме тази среща, както знаете, след два дена е месечната сесия на Общински съвет Стара Загора и искаме да изложим пред вас и съответно това да стигне до гражданите на Стара Загора нашите позиции по някои от точките. След като вземем ние отношение, можете да ни задавате въпроси. Ако е в нашата компетентност, ще ви отговорим. Тъй като сме в, знаете всички, в една епидемична обстановка и като че ли въпроса със здравето хем ни е омръзнал, хем не искаме да гледаме вече нищо по телевизията, хем ни е интересно, ще помоля колегата доктор Емил Славов, доцент в Тракийския университет, да засегне точките, които касаят здравословните проблеми в града и най-вече за сесията конкретно. Заповядай. Благодаря, госпожо Жекова. Уважаеми колеги, искам да ви представя основните точки, които са свързани с въпросите, засягащи проблемите на организацията на здравеопазването и теми от социален аспект, които са включени в дневния ред на предстоящото заседание на Общинския съвет в четвъртък. На първо място, мисля, че се заслужава да обърнем внимание на допълнението в правилника за условията и реда за предоставяне на финансова подкрепа на новородено или осиновено дете на територията на община Стара Загора. Тук се оказва, че на база на резултатите от действието на наредбата до момента, през изминалата година са одобрени 565 заявления от общо 799, като предоставената стойност е 286 200 лева и направеният анализ на действието на тази наредба показва, че една част от хората не могат да получат, т.е. от семействата, отговарящи на тази наредба или кандидатстващи по-скоро за нея, не могат да получат тези суми поради причина проблеми с адресната регистрация. И за това основната цел на това допълнение на правилника е да стане възможно олекотяването на тази процедура и даването възможност на повече семейни двойки, здобили се с дете през настоящата година, да могат да се възползват от предоставената им възможност. В тази връзка предстои да се направи корекция в допустимостта на лицата за кандидатстване по отношение на адрес на местоживеене, което да увеличи броя на двойките, които ще могат да се възползват от получаването на помощ за новородено дете или за осиновено такова. Така че това мисля, че в резюме е основното за тази точка. Следващата точка, която представлява интерес, това са промените в правилника за финансово подпомагане на процедури и дейности по асистирана репродукция. Тук се оказва, че отделеният от общината ресурс в размер на 90 000 лева за предишните години остава неизползван. В тази връзка се предлага да се разшири също обема на допустимост, като тук става обсъждане и възможно да се включат и самотно живеещи майки, които имат желание да се здобият с дете и съответно да се повиши сумата за заплащане до 3000 лева от 2, както е до момента, като причината за това е както инфлационният натиск, така и така високата цена на различните процедури. Мисля, че това е в резюме най-важното в тази точка. Следващата, която представлява интерес, е отпускането на субсидия на диагностично-консултативен център 1 във връзка с дейността на триажния кабинет. Оказва се, че триажния кабинет е една от структурите, която в пандемичното време свърши доста добра работа, защото това беше практически ежеседмично работеща структура, която даваше възможност на
нуждаещите се да потърсят медицинска помощ в нея. И само искам няколко конкретни данни, за да може да стане ясно каква е била дейността на триажния кабинет. През изминалата година са преминали за 2021 година, от месец януари до декември миналата година, са преминали общо 15 822 души, от които 4506 са положителни. Като основно броят на преминалите се покачва след месец септември, когато стартират от 1170 до 1919 през месец октомври, това е пика, и падат до 1914 през месец декември, като през месец януари броя на преминалите е 3154. С това може да получите ясна представа каква е натовареността на този кабинет. Именно поради тази причина така се предвижда да се отпусне една субсидия в размер на до 50 000 лева, която естествено трябва да се дава след ясно заявена цел, след обосноваване на разходите, които трябва да бъдат направени от ръководството на лечебното заведение по повод и тясно във връзка с дейностите на триажния кабинет до момента, до който той функционира, като за отпускането на сумите, преди да се пристъпи към това действие, се извършва задълбочен анализ на извършените разходи за изминалата година, като в момента сме получили една част от тези разходи, информация за тези разходи от управителя на лечебното заведение. Очакваме допълнителни такива, за да може да има пълна финансова прозрачност и да е ясно, че средствата не се разходват така на безпринципна основа или просто се дават на лечебното заведение, за да ги използва по лична целесообразност, а точно и целенасочено във връзка с дейностите на триажния кабинет. Това е следващата точка и последната точка, която представлява според мен внимание, това е създаването на временната комисия за провеждане на преговори във връзка с възобновяване на процедурите и опитите за придобиване от община Стара Загора на общо известната в града сграда на АГ комплекса в центъра на града, на улица Руски и генерал Столетов. Това е административният адрес, генерал Столетов 117. Както знаете, това е сграда с т.е. комплекс от сгради с прилежащия към тях терен. Тук отново с писмо на кмета на община Стара Загора и председателя на Общинския съвет до Министерството на здравеопазването в началото на тази година беше отправено отново искане за провеждане на разговори и обсъждане на възможностите за придобиване на сградата от страна на община Стара Загора, за да може там да се направи ремонт и тази сграда да се превърне в един съвременен медицински център и медицински комплекс, който да осигури нужния достъп до качествено медицинско обслужване на гражданите на община Стара Загора. Мисля, че това е най-общо в резюме онова, което предстои. Ако имате въпроси сега... Така, значи първо искам да уточня, че избора на и гласуването на всеки един колега в Общинския съвет, както от групата на ГЕРБ, така и от всички останали групи, е личен избор и той се вижда в момента на гласуването, но като цяло ние се обединяваме в посока на подкрепа на тези предложения, за които говорихме, защото виждаме смисъла във всички тях, както на предложението на госпожа Ангелкова за корекциите в наредбата за репродукция, така и в предложението на господин Анков за създаване на едни по-добри условия за стимулиране на семейства с новородени или осиновени деца. Във всички случаи, при условие, че наистина се докаже ефективна необходимост за
използване на, за допълнително финансиране на диагностично-консултативен център 1 във връзка с дейностите на триажния кабинет, ние ще го подкрепим, защото това е изключително необходимо за града и за всички граждани в община Стара Загора. А по отношение на временната комисия за провеждане на преговори за придобиване на сградата на АГ-то, във всички случаи трябва да има един консенсус. Ние сме за това да се проведе един разговор, една широка дискусия, за да може да се инициират действия за придобиване на тази сграда, защото тя е необходима на здравната карта на общинското здравеопазване. Тя е вредна в момента. Моля? Опасна. Вижте, по отношение на опасността на тази сграда, проблемите могат да бъдат отнесени и те трябва да се носят от ръководството на университетска болница, в чието активи е тази сграда. Знаете, че община Стара Загора много отдавна иска да придобие тази сграда, още в един предишен момент, но въпросът е, че ние проявяваме едно и продължаваме да потвърждаваме това намерение, тази сграда да стане собственост на общината, за да може да се осъществи този дългосрочен проект. Вижте, в Стара Загора е необходимо да има модерно здравеопазване в рамките на общинското такова. Знаете, но 7 години продължават тия преговори по нея. Направих, погледам статистика, първи материали, когато сформирана комисия, отшла е един министр, втори сменя се министра, пак се водят разговори. Към момента ефекта е нулев. Какво, има ли нещо ново в момента или поредно желание да се срещнат, да се срещна нашата комисия с представители на Министерството на здравеопазването? Новото е заявеното отново желание да се стъпи към преговори. Вижте, тук общината си е заявила намерението ясно, общинския съвет също. Категорично тук вече въпросът е защо Министерство на здравеопазването остава така сравнително равнодушно в един дълъг период от време и се стига до там, че тази сграда стои с месеци или с години вече неизползваема. Ами вижте, въпрос е така многопластов. Той е свързан с чисто юридически проблеми да се намери адекватната форма за придобиване или за предостъпване на тази сграда. И тук е въпросът вече на преговори. Дали тази сграда може да се закупи срещу някакви дългове, срещу замяна на собственост или трябва да се направи директно закупуване и да се търси целта на тези разговори е да се намери най-удачния и най-икономически изгоден момент за придобиване или начин за придобиване от страна на община Стара Загора. Няма конкретен начин. Към момента не е ясно. За момента все още не. В момента се обсъждат няколко варианта. Така те са от. Тук проблема е свързан с това, че има хора, които са без адресна регистрация на територията на Стара Загора, но живеят продължително тук. И работят те просто с местоживеене на друго място. Не са регистрирани в Стара Загора, но работят в предприятия в Стара Загора. И поради някаква причина, добросъвестна или не, те не са променили адресната си регистрация, но видимо се доказва, че те от години работят тук. Не, вижте, тук става дума за хора, които са живеели с години в Стара Загора. Съществува точката, за да няма задължение към общината. Това е един от критериите, който той е заложен. А пък състояние на коронавирусна криза, състояние на фалиращи фирми, вместо ли, що критерия трябва да отпадне? Ами вижте, тук е едно съзнателно стимулиране в интерес на истината. Задавайте един въпрос, който ние не сме обсъждали за момента, защото тежестта на въпроса е бил как да се улесни така създадената ситуация, свързана с проблема с местоживеене. И ние буквално продължаваме още да мислим възможно най-рационалния вариант за това
Има няколко, но мисля, че е редно след като мине сесията на Общинския съвет на първо четене, тогава да се дискутират по-подробно и да ви информираме за това, което така ще се случи. Вие ще видите и дискусията на сесията на Общинския съвет. Да, защото хора, но... които не са с адресна регистрация, те не се плащат данъци в община Стара Загора. А хора с адресна регистрация, които финансово са отруднени в момента, не могат да си платят всички задължения по общината, ще са решени от възможността. Не, не става въпрос за това. Значи тук става дума за хора, които... Едната част от хората са тези, които имат постоянна адресна регистрация тук, но временна адресна регистрация на друго, в друго населено място, например студенти, които са, са следвали в други населени места. В момента, в който се връщат, те не се сменят временната адресна регистрация и по този начин те практически отпадат от наредбата по сега действащите критерии. Така че това е един от примерите. Има и други някои варианти, които също така са описани, но не е мястото да разглеждаме всички. По отношение на вашия въпрос, мисля, че той е доста рационален, доста разумен. Благодаря ви за предложението. Ще го вземем предвид и ще го обсъдим. Включително и в зала може да го предложим, защото наистина това е един важен момент, в който наистина ще се усети помощта на общината по отношение на гражданите, които са лоялни към нея или които са всъщност нейни граждани, които ние имаме за цел да стимулираме. Така че наистина сте абсолютно права. Това е една от следващите теми. Сега говорихме за сега само въпросите, свързани с общинското здравеопазване. По отношение на вашия въпрос за създаване на общинско предприятие, да, ще го подкрепим, защото има нужда от такова предприятие. Сега от известно време в интернет пространството и по медиите се чуват гласове, че гробищните паркове не са ясни, границите им не са ясни, че някои от тях са незаконни. Според сега действащият общо устройствен план са напълно ясни очертанията и границите на гробищните паркове. Когато приемем новия общо устройствен план, ще се даде възможност да бъдат разширени и това така до някъде ще реши проблемите. За сега ще го подкрепим по правилника на Общинския съвет, правилника, който трябва да бъде създаден за това предприятие, може да излезе до един месец, така че на следващите сесии вероятно ще го обсъдим и ще го приемем, след като стигнем до консенсус между всички групи. Искам ми се така да дам думата на колегата архитект Паскалев да каже в най-близко време какво предстои в подобряване инфраструктурата на града. Благодаря. Здравейте от мен. Радвам се да се видим. Както разбрахте в края на миналата седмица, започва изпълнението на проект за реконструкция, благоустрояване и подобряване на средата на улица Промишлена в участъка и от булевард Патриарх Евтимий до улица Воевода Стойчо Черногорски. С подмяна на уличната настилка, тротуари, бордюри, нови зони за паркиране, осветление. Като тук е важно да уточним, че средствата са отпуснати чрез министерско постановление на Министерски съвет в края на миналата година. Тоест ремонта ще се извърши изцяло с държавни средства. До сега ремонт за улица Промишлена не е залаган в бюджета на община Стара Загора. И сега имаме възможност с държавни средства, целево насочени към този участък на улица Промишлена, да реализираме нещо добро за града и благодарение на програмата на кмета Тодоров за мандат 2019-2023, в която са заложени ремонта на възлови улици, булеварди, артерии, да имаме една придобивка за града, от която да можем да се възползваме и най-вече бизнесите, ситуирани в този участък на улица Промишлена. И разбира се, може да групата на ГЕРБ да благодари на господин Тодоров за постоянството в тази посока. Това са темите, които искахме да засегнем пред вас. Ако имате още въпроси.
Нямам информация за стойността и за сроковете на ремонта. Задавам, да. Не мога да ви потвърдя това нещо. Добре, благодаря ви, колеги. Ако нямате въпроси, благодарим ви.